Имате малко пространство, търсите нещо издръжливо и компактно, където да събирате нещата си. Представям ви нашият иновативен органайзер квадратен на две нива, който е изцяло метален, издръжлив е, на колелца е. Колелцата му имат спирачки, може да бъде стопиран, поставките могат да се махат, да се слагат и да се мият. Отгоре също има поставка да се сложи уред или различни принадлежности, отстрани има дръжки за лесно пренасене с магнитни закопчалки, висок е 46 см, размери на поставката 30 на 30 см, имаме го само в черен цвят и е на промоция от 28 лева. Пращаме по икон с опция тест и преглед. Имате малко пространство, търсите нещо издръжливо и компактно, където да събирате нещата си. Представям ви нашият иновативен органайзер квадратен на две нива, който е изцяло метален, издръжлив е, на колелца е. Колелцата му имат спирачки, може да бъде стопиран, поставките могат да се махат, да се слагат и да се мият. Отгоре също има поставка да се сложи уред или различни принадлежности, отстрани има дръжки за лесно пренасене с магнитни закопчалки, висок е 46 см, размери на поставката 30 на 30 см, имаме го само в черен цвят и е на промоция от 28 лева. Пращаме по икон с опция тест и преглед. Имате малко пространство, търсите нещо издръжливо и компактно, където да събирате нещата си. Представям ви нашият иновативен органайзер квадратен на две нива, който е изцяло метален, издръжлив е, на колелца е. Колелцата му имат спирачки, може да бъде стопиран, поставките могат да се махат, да се слагат и да се мият. Отгоре също има поставка да се сложи уред или различни принадлежности, отстрани има дръжки за лесно пренасене с магнитни закопчалки, висок е 46 см, размери на поставката 30 на 30 см, имаме го само в черен цвят и е на промоция от 28 лева. Пращаме по икон с опция тест и преглед. Имате малко пространство, търсите нещо издръжливо и компактно, където да събирате нещата си. Представям ви нашият иновативен органайзер квадратен на две нива, който е изцяло метален, издръжлив е, на колелца е. Колелцата му имат спирачки, може да бъде стопиран, поставките могат да се махат, да се слагат и да се мият. Отгоре също има поставка да се сложи уред или различни принадлежности, отстрани има дръжки за лесно пренасене с магнитни закопчалки, висок е 46 см, размери на поставката 30 на 30 см, имаме го само в черен цвят и е на промоция от 28 лева. Пращаме по икон с опция тест и преглед. Имате малко пространство, търсите нещо издръжливо и компактно, където да събирате нещата си. Представям ви нашият иновативен органайзер квадратен на две нива, който е изцяло метален, издръжлив е, на колелца е. Колелцата му имат спирачки, може да бъде стопиран, поставките могат да се махат, да се слагат и да се мият. Отгоре също има поставка да се сложи уред или различни принадлежности, отстрани има дръжки за лесно пренасене с магнитни закопчалки, висок е 46 см, размери на поставката 30 на 30 см, имаме го само в черен цвят и е на промоция от 28 лева. Пращаме по икон с опция тест и преглед. Имате малко пространство, търсите нещо издръжливо и компактно, където да събирате нещата си. Представям ви нашият иновативен органайзер квадратен на две нива, който е изцяло метален, издръжлив е, на колелца е. Колелцата му имат спирачки, може да бъде стопиран, поставките могат да се махат, да се слагат и да се мият. Отгоре също има поставка да се сложи уред или различни принадлежности, отстрани има дръжки за лесно пренасене с магнитни закопчалки, висок е 46 см, размери на поставката 30 на 30 см, имаме го само в черен цвят и е на промоция от 28 лева. Пращаме по икон с опция тест и преглед. Имате малко пространство, търсите нещо издръжливо и компактно, където да събирате нещата си. Представям ви нашият иновативен органайзер квадратен на две нива, който е изцяло метален, издръжлив е, на колелца е. Колелцата му имат спирачки, може да бъде стопиран, поставките могат да се махат, да се слагат и да се мият. Отгоре също има поставка да се сложи уред или различни принадлежности, отстрани има дръжки за лесно пренасене с магнитни закопчалки, висок е 46 см, размери на поставката 30 на 30 см, имаме го само в черен цвят и е на промоция от 28 лева. Пращаме по икон с опция тест и преглед.